Уважаеми гости, скъпи младоженци, кумове, родители и приятели, заповядайте отвънка за разразване на сватбената торта. Силни аплодисменти. Искам да благодаря на всички, които уважиха днешния ми празник и ви казваме много огромно благодаря. За мен е голяма чест да бъдете с мен. Благодаря. Уважаеми гости, всички вие ще станем съпричастни разразването на сватбената торта. Ще видим как Софи ще захрани своя съпруг и след това обратно. Със силни аплодисменти да аплодираме младото семейство Софи и Стоян. Те започват да режат тортата отгоре надолу. Давайте по-силно. Още. Давайте. Второ парче. Трето парче. Четвърто. Пето. Значи колкото парчета, толкова момичета и момчета. Сега даваме честа първо на Софи да сложи едно много голямо парче. Да се надяваме, че свикървата няма да гледа. Давай, Софи, сложи по-голямо парче. Това майче е малко, но айде, ще го... Давай, точно така. Сега даваме ред на нашия младоженец, Стоян. Все пак да видим тортата дали е сладка. Сега само искам да ти кажа едно нещо. Колкото по-голямо парчето, по-малко ще говори булката. Това е доказано. Сега, моето предложение е следното. 1, 2, 3, 4, 5. Взимаш най-голямата торта, не парче. Торта. И ти давам гаранция, че повече булката няма да говори. Значи това е в кръга на етапа. Стоян ще вземе едно малко парче и ще намажи хубаво булката. Точно така. Айде сега горчиво за младоженците. Горчиво! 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 И така, уважаеми гости, в чест на нашите скъпи младоженци Софи и Стоян ще има заря. Очакваме само след секунда още веднъж горчиво за младоженците. От тази хубава торта ще опитате само след малко. Зарята е в чест на нашите младоженци. Уважаеми гости, заповядайте вътре в ресторанта, поклона продължава.
от дядото и бабата. За да ви хората продължава един час. Тогава продължаваме с поздравите специално за дядото на нашата вълка от семейство Александрови. Хората продължава. От семейство Александрови специално за дядото на нашата вълка. Александрови за дядото на нашата вълка, който ще води хорото. Ясен месец,
От семейство Александрови, за тяхното на нашата булка. Ой, шишмане, цариване, що срам Дето се, не ме препукало, ще да падне българското царство. Светни звезди ще загине българската войска. Ясен месец ще да падне сам Иван Шишмана. Мина време, писмо дойде от Костина града. Писмо пише и нарежда войска загинала. Специално за тяхното име на нашата булка. От семейство Александрови.